Мъжът според неговия Марс. Мъж с Марс в Овен ще бъде лидер, много активен, бърз, с бързи светкавични действия. Ще обича да диктува темпото на групата, в която се намира, хората, които са около него, неговия приятелски кръг или пък в работата си, неговите колеги. Доста бързо може да се ядоса, но и ще му мине бързо, защото при него всичко се случва много бързо, светкавично. Мъж с Марс в Телец ще е много работлив. По мои наблюдения, мъжете с Марс в Телец са, може би, най-работливите мъже изобщо. Бавно, методично ще върши своята работа, изчаква когато е нужно, за разлика от мъжа с Марс в Овен, обича да изчака преди да действа. Но също така ще бъде доста притежателен с жената до себе си. Ще обича да се налага. Мъж с Марс в Близнаци ще обича много да комуникатира, да общува, да комуникира с хората около себе си. Ще може да води разговор с буквално всеки, с хора всякакви възрасти, мъже и жени. И ако бъде ядосан, може да каже много неща точно в целта, както се казва, защото знака Близнаци по принцип е характерен с това. И също и такъв мъж ще бъде много умел с своите ръце, с своите пръсти. Мъж с Марс в Рак ще е много грижовен, семейно ориентиран, ще обича своите децата си, семейството си, ще е много защитнически спрямо своето семейство. Мъж с Марс в Лъв ще обича да се налага в средата си, ще обича винаги той да диктува темпото и ще е доста драматичен в своите действия, особено когато се ядоса. Мъж с Марс в Дева ще е много критичен, много аналитичен, ще иска да изпипа буквално всеки детайл, всичко да бъде изпипано до съвършенство. И ако не се получават нещата така, както са в неговата глава, ще стане доста изнервен, сприхав. Но иначе то също като мъжа с Марс в Телец ще бъде много работлив. Мъж с Марс в Везни ще обича много, също като мъжа с Марс в Близнаци, ще обича много да комуникира с хората, ще обича добрите дебати, ще обича да налага своята гледна точка, да чува гледните точки на хората около себе си. Наистина и комуникацията ще бъде много важна за него. В негативно проявление може да се получи така, че той да е доста нерешителен. Мъж с Марс в Скорпион ще бъде интензивен, може да бъде малко по-мрачен. Тези мъже са сдържани, по принцип не говорят много, но имат много силна воля и буквално за силата на волята си могат да постигнат абсолютно всичко. Ако се наближат някаква цел, няма цел, която да се наближат и да не могат да изпълнят. Стига да са се го поставили за цел. И ако обичат много силно, но ако мразят, също мразят с цялото си сърце. Мъж в Марс за Стрелец е доста по-различен. Той е винаги в добро настроение, иска да се весели, да пътува много, да изучава чужди култури, да се познава с различни хора. Винаги ще каже някой виц, винаги ще иска да приподигне настроението на хората около себе си. Това, което може да го ядоса е, ако хората около него не се съгласят с неговата гледна точка, и това може да запали неговия огнен нрав, така да се каже. Мъж с Марс в Козирог
ще бъде сериозен, сдържан. За него неговите цели в живота са най-важни. Неговата работа, той е амбициозен, не го вълнуват малките неща. Би жертвал това да се прекара времето добре, за да може да постигне някои от своите цели, да бъде успешен в живота, да катери, да покорява върхове. Успеха за него е най-важен. Ще бъде, може би, може да е голям материалист. Мъж с Марс в Водолей ще бъде доста по-различен, ще има доста приятели, и мъже, и жени. Ще обича, също като този с Марс във Везни, да комуникира, да чува различни гледни точки. Също така няма да се страхува да покаже, че е много по-различен от другите мъже и да изтъкне това като плюс. Ще има със сигурност доста нестандартни идеи, такива мъже са доста умни. И мъж с Марс в Риби ще обича винаги да се пуска по течението. Ще обича да се носи по течението буквално. Тези мъже обичат доста да пътуват по вода. Понякога може да имат някакви проблеми, фобии, но да не забравяме, че все пак рибите са на една ос с девата и когато този мъж се ядоса, също като мъжът с Марс с дева, може да стане доста критичен и да действа доста критично и да напада хората около себе си. Благодаря.